Лидерът на Движение България на гражданите Меглена Кунева представи програмата на партията пред симпатизанти в София. В обширно изявление тя се обяви за радикални промени в обществения живот. Кунева поиска нов, цялостен модел за развитието на страната с основна цел България да расте. По думите на Кунева, България на гражданите има за цел да осигури повече работни места, повече доходи и по-голяма производителност на труда. Акцент в речта й бяха промени в Конституцията, намаляване на броя на депутатите и премахване на длъжността заместник-министър като излишна. Поемаме ангажимент да бъдем в основата на първия истински референдум в историята на България. Това е референдумът за свикване на Велико народно събрание, което да промени Конституцията и да осъществи дълбоки промени в съдебната власт и в функционирането на държавата. Друга идея е осигуряването на конституционни гаранции за опазване на българската природа. Като приоритетна, Кунева очерта темата за образованието. Партията й се ангажира в рамките на един управленски мандат да възстанови училищното здравеопазване. Движение България на гражданите няма да подкрепи нито един бюджет, в който парите за образование са по-малко от 4,5% от брутния вътрешен продукт. Кунева постави като обещание в програмата си контролът. По думите й, ако той се даде в ръцете на гражданите, ще има ползотворно управление на страната. Според Кунева, победител в предстоящите избори трябва да е гражданинът.